Какво става, разкажи сега. Те скоро си ги извикал за... Ще се женя, бе. Аре, днеска ли? Днеска баш, да. Не е топло много, бе. Еми малко, ама. Ще се събличем. Я кажи една голяма била дете правил. Кое? Една голяма била дете направил. Той не е спирал да прави. Къде? Къде? Бойда! Къде? Чай сега, на него ли си баба или на него си баба? Еми на един от двамата, ама. На кой точно? Повече прегърнете си оттам. Да го прегърнем. Ай. Само на магните. За да са... Няма. Няма, днеска няма. Днеска няма, стой. Леко усмивка. Още по-лека. Нахили са. Гледате към мен, не гледате? Не, аз гледам през прозореца, свободата гледам аз. Това може да гледате към големите с фотоапарат. Свободата гледаш. Ти? Прави ли го вече или не си? Не. Блясъка в очите още го има, виж го. Да заиграем и стане интересно. Нали трябва да им се покаже как се прави? Какво стана, бе? Кръстника нещо се свана. Свана улица. Искал да слиза, въздух му трябва. да дишам. А? Какво става, кръстник? Къде, бе? Трябва ми въздух, бе. Въздух ми трябва, бе. Трябва ми въздух. Мълженца, Да. искам да ми кажеш кое хоро най-много добре знаеш да играеш. Право. Само право. Право, Друго, знам най-добре. право знаеш най-добре. Изчерпателно. Ни го научи. А кючек можеш да играеш? А? Я покажи. А Дайчо, можеш ли го? Яна, дай. Не го ли можеш? Трябва да покажеш как Да. става. Ще му покажа едно Дайчо. Не се чува гласа днеска нещо. Аз съм тиха по принцип. Аз не се чувам никъде. Въобще не съм такъв човек. Тихите води. Да. Не. Доволен си взе глътката въздух? Да, взе глътка въздух, тръгваме. После ще видим какво ще решим. Какво става сега пак, кое? Какво не си доволен? Абе, сега ще ми игра един танцен тап горе на чушмата, качен горе. Ага, добре. Няма търпение да дойде да вземат, каза много. Един час чаках, какво правихте? Че си дала указание един час да забавим. И ние се чуем какво правим, карти игра. Вижте, но човек се наплаш, аз мислих да си ходя вече, защото... Той знае Снимаш ли ме? достатъчно информация за нея компромати. Да, я кажи. Давай, питай. Питай ми. Ти чуваш ли? Само да ти кажеш питай, тя готова. Си кажа, тя е наш човек. Няма да питам нищо. Ти си огън момиче. Спокойно. Добре. От кога чакате този момент? И аз не помня. От 10 години. Те ли? Да. Усушват се. Еми нещо, ушумоляват са ми се струва. Ама край, днеска ги резнахме. Този път ги удариха. Ко беше? Дай да я давам, че да се отърваме на тебе, беше лапът. Гледай после на видеото. Да, ма страшно, не е проблем. Как? Той е моето момиче, така че. От коя страна ще изрежда? Отдясно. Какво да ти кажа? Не ми се живей. Успокой ли се вече? Малко, да. Ама не съм пила. Дай. Пари, бе. Лъжиш ли ма? Пари, бе. Лъжиш ма. Айде, взехме вече, ай сега лазиме тия.
Ай, сега викай, мази ми. Аз на фанче за да ни дам. Абе, Чакай, да не натиснеш стачките, че ще тръгнат балоните. Не слушам. Добър ден. Какво става сега? Добър ден. Малко пауза след църквата, там е изключително шокиращо за мен. Що бе? Не. Ама да не е, защото някакви тежки грехове имаш. Не, А, не? въобще не прилича Ангел. на така, Ангел, абсолютно, си ангел. категорично. Ясно. Винаги. Може да имитирате един тяхен спор. Чаватори, престани! Стига вече! Тя вече чула? И? Катерино, стига вика! Как се викат на Гален? Катя е Тео. Катя е Тео. Да. Добре. Куплет песен. Или Борисов. Борисов. Борисов, ама там вече е много страшно. Борисов! Куплет песен? Какъв куплет от песен? Не искаш да пеем, не. Аз не за тях. Не, няма да пеем, не. Катерино, момент, Катерино. Стига толкова, с не е приключвам с пеенето. Сега, това беше като репетиция. Трябва да го запиша цялото без да се обажда. Не. Не. Дай ми малко време да диша. Без да съм до църквата, без да съм около църквата и да не виждам никакви сергии. Тотален грешник. Не е така. В никакъв случай не е така. Искам да се обясниш любов, но нежно говори на немски. На немски? Да. Ти си. Mach dich. Machst du mich? Ja, freilich. Ich mach dich sehr viel. Und? Ich liebe dich. Was willst du von mir haben? Ich will mit dir ganzes Leben bleiben. Echt? Sagst du lebenslang, mein Schatz? Ja, Schatz. Ja, Schatz. Ja, genau. Was willst du noch von mir? Kinder haben oder? Ja, natürlich. Ja, natürlich. Ich will ein paar Kinder von dir haben. Was willst du von mir? Ein paar Kinder? Paar Kinder. Ja, freilich, Okay. nicht nur eine. Изглежда, че са кара, че... Ами той е То на немски не може да се обясняваш. Как да се обясняваш? За това да кара. Не, сега отмести пак този вълшебен кичур. Не, ти бе. Той ли трябва? Отиваме ли си? Взимаме си. Айде. Айде. Чао на всички.